радост, тя пък трябваше... Здравейте, фенове на YouTube! И сега ще играем Sonic Advance 2. Дали ще успя да се изстрелям? И аз успях! Чекпоинт. И да, и започваме. Във всеки епизод ще минавам по един терен. Аризона, да го кажем. И сега започваме. Чекпоинт. Това е много добре. И с мен са лидера на Sonic Advance 3 и Роската Уе. Лидерът на... Дали ще успя да мина това ниво? Лидера Пакман. И да, това Аз съм лидера на Майнкрафт. Аз съм лидера на Майнкрафт. Да, аз съм лидера на Sonic Advance 2. Аз съм на Майнкрафт. Бъгна се, но ще ви кажа каква е оценката. И чакайте малко по-късно кип от мен. Без рекламки. Оценката ми е сребро. Не е зле. Сега отивам към трето ниво, ако го знам къде е. Добре, време за смешки. Аз съм просто нямат. Де е Кенефа? О, ето Кенефа. Нека помня на какво играеш. Започнах трето ниво, сега ще пробвам да го превъртя много. Олай, калвайке. И да, и отново сме тук. Минахме първата мисия. Ти беше невероятен скок от твоя страна. Натам. Аз съм Соник! Аз съм Бързака! Аз съм Соник! И минахме и втората мисия! И сега почваме третата. Доктор Екон прова. Загубя. Този път няма да загубя. И отново сме тук. Продължаваме. Доктор Екон.
Боя се, че и този път ще ме победи. Няма да ме победи. Не! Няма да ме победи. Няма да ме победи. Yes! Победа! Да те яде, доктор Егман. И минахме третата мисия, това означава, че минаваме в друга зона. Да, минахме в другата зона. Надявам се клипа да ви е харесал. Харесвайте се, абонирайте и довиждане от мен.